За закуска приготвих много вкусни палачинки. Разбивам 3 яйца, добавям 600 мл прясно мляко, една щипка бак пулвер, малко олио, добавям брашно, за да се получи палачинково тесто. Брашното зависи от това колко гъсто искате да ви е палачинковото тесто, дали да ви станат палачинките по-дебели или по-тънички. А за обяд наготвих вкусна пилешка супичка, този път с застройка. Рецептата я има на канала ми. Както винаги се получи много вкусна. Опекох си и хлебчето с квас. Както знаете, получава се много вкусен. Най-полезният хляб е с квас, от ръжено брашно, от бяло брашно. Рецептата също я има на канала ми. Второто хлебче с квас ми втасва в хладилника, него ще го опека след 1-2 дни. И последно за днес приготвих грах с картофки. Рецептата я има също на канала ми. Приготвям го в мултикукър. За 10 минутки на програма супа яхния. Приготвя се много бързо и се получава много вкусно. Ако моите рецепти ви харесват, посетете канала ми.